Как да накараш мозъка ти да обича да върши трудните неща, за да може най-накрая да станеш една по-добра версия на себе си. Сигурен съм, че си имал периоди, в които изведнъж се мотивираш поради някакво клипче, някакъв Instagram рил, понеже се е случило нещо в живота ти и така нататък. Мотивираш се и започваш да вършиш всичките неща, които знаеш, че е трябвало да вършиш, като да тренираш, да ядеш правилно, да спреш да гледаш порно, да спреш да си биеш чехи, да започнеш да четеш и всичките тези позитивни навици, които можеш да имаш в ежедневието си. И първите няколко дни си стабилен, вършиш всичко, което трябва да направиш през деня, консистентен с тези навици, но на следващия ден, примерно, те домързява да свършиш деня и си кажеш, не, кой знае какво, утре ще го направя. Идва следващия ден, отново не го правиш и след седмица вече ти си се върнал точно там, откъдето си дошъл, спрял си да вършиш всичките тези неща, които си правил през последната седмица или две и си на нулата отново. Гръмнал си за няколко дена и обратно се връщаш там, където си бил. Затова е важно да накараш мозъка ти да обича да върши трудните неща, за да може да прогресираш. За да може да ме разбереш, ще трябва да ти обясня следното нещо. Мозъка ни има желания, има и нужди. Нуждите са като да пием вода, да се храним, да спим, да правим секс. Всичките тези неща, от които тялото ни се нуждае. Те са много по-лесни за извършване, стават автоматично, просто защото мозъка ни се нуждае от тях и е готов да преодолее всякакви граници, за да може да си ги набавят тези неща. Не ни трябва мотивация, за да отидем да пием вода или пък да се наедем или да си легнем да спим. Окей? Съгласни сме с това нещо. Но при желанията нещата седят по различен начин, защото ние искаме да изглеждаме по-добре, искаме да изкарваме пари, искаме да отидем на дискотека, примерно, но реално не се нуждаем от тези неща и мозъка ни не е готов да положи същите усилия, като за това да си подсигури нуждите. Защото тези неща не ни трябват. Реално можем да живеем без да отидем на дискотека, може да живеем без да изкарваме много пари, може да живеем без да изглеждаме толкова добре. И мозъка ни работи последния начин. Той винаги ще търси най-лесния, най-прекия път и най-комфортния път. Просто така е устроен, за да си спестява енергия. Да, за да може да си спести енергията обзето. И затова, когато искаш да отидеш да тренираш, трябва да прескочиш едно много голямо препятствие, за да се накараш да отидеш на тренировка, отколкото да се накараш да отидеш до кухнята и да ядеш. Или пък да се накараш да медитираш, отколкото да отидеш и да пиеш вода. Тези неща много по-лесно мозъка ни се навива да ги направи, отколкото да отидем на тренировка или да медитираме. И да, има го това нещо, че да тренираш, да медитираш са една идея по-сложни и по-трудни, отколкото това да се храниш и да пиеш вода, но същността на цялото това нещо е просто защото мозъкът ти реално не се нуждае толкова много от тази тренировка. Но за да започнеш да обичаш да вършиш трудните неща, като да тренираш, да медитираш, да четеш книги, да спреш да си биеш чеки, да спреш да гледаш порно, трябва да ги превърнеш в нужда за тялото си. Трябва да пренастроиш мозъка си, че тези неща са толкова важни, че не може да минеш един ден без тях. По този начин аз успях да се накарам да тренирам почти всеки ден, когато започвах. И колкото и да ми беше трудно да тренирам, колкото и трудно ми беше да се набирам, да правя лицеви опори и каквото и да било, и колкото трудно е било да се появявам в шибаната жега лятото, всеки ден го правех. И съм имал много малко дни, в които съм пропускал. И не говоря за почивните дни, ами такива дни, в които трябва да отида да тренирам, но не съм отивал. Всеки ден намирах начин да тренирам. И всичко започва с това колко силно е твоето защо. Защо искаш да тренираш? Защо искаш да медитираш? Защо искаш да станеш една по-добра версия на себе си? Защо искаш ти да изкарваш повече пари? Ако причината ти да искаш да вършиш тези неща е слаба, то мозъкът ти няма да изпита реална нужда от това да отиде да тренира или да медитира или да чете книги. Ами просто ще си кажа, тия неща не са ми толкова нужди. Да, те са полезни сами по себе си, но отново казвам, мозъка ни е мързелив. Винаги ще търси най-прекия път, просто да оцелее до следващия ден. И най-прекия път е това да си задоволи само базовите нужди, като да пиеш вода и да се нахраниш.
Да, тренировките може да са полезни за тялото ти, може да те накарат да се чувстваш по-добре, но мозъкът ти не осъзнава, че се нуждае от тях. Ти трябва собственоръчно да го накараш да се нуждае от това да върши тези неща. Окей? И всичко започва с твоето защо. Ако имаш силна причина да искаш да тренираш, то мозъкът ти ще започне да изпитва нуждата от това да тренира всеки ден. Просто ще му бъде трудно да пропусне тренировката през деня, защото ще знае, че ще се чувства по-зле. Защото знае, че има нужда от това нещо. Как да намериш твоето защо и да си сигурен, че е достатъчно силно да те накара да тренираш? Нещо, което аз правя, нещо, което съм правил преди, е това просто да взема лист хартия, химикал и да напиша следния въпрос. Защо искам да правя еди кое? Или защо искам да постигна еди кое? Примерно, защо искам да тренирам? Защо искам да започна да медитирам? Защо искам да спра чекиите? И целта тук е да бъдеш възможно най-откровен. Не дей отговаряй на въпроса защо искам да тренирам с това, че е полезно за нас и така нататък. Ако ти си на 15, 16, 17, искаш да започнеш да тренираш и като цяло да изградиш добра физика, то най-вероятно е защото искаш да получиш повече женско внимание. И няма абсолютно нищо лошо в това. Аз съм започнал поради тази причина. Много от фитнес инфлуенсърите, които гледаш, са започнали поради същата причина. И много малко са хората, които започват наистина заради това, че имат проблеми с здравето или защото искат да водят по-здравословен начин на живот. Обикновено те са повече към 35-40 годишна възраст. Мисля, говорим за родители в момента. Пък ти, ако си на 15-16, няма нужда да се заблуждаваш, че искаш да тренираш, защото е здравословно за тялото ти. Кажи си истината в очите. Искам да тренирам, за да получавам повече внимание. Искам да тренирам, за да мога да направя добра физика и моите набори да ми завиждат по някакъв начин. Искам да изглеждам по-добре, за да мога да излизам с повече момичета. Това е напълно окей да имаш подобни желания. И колкото по-искрен си с отговорите, толкова по-силно ще е твоето защо. Няма да се самозаблудил, че искаш да тренираш, понеже е здравословно. Ако си кажеш подобна лъжа, то мозъкът ти няма да я възприеме толкова добре, просто защото вътрешно знаеш какво е желанието ти. Ако храниш мозъка ти с подобни тъпоти, той няма да ти повярва и много бързо ще отблъсне това нещо. Целта е, отново ти казвам, бъди възможно най-искрен със себе си. Защо искаш да започнеш да тренираш, защо искаш да изглеждаш по-добре, защо искаш да изкарваш пари и така нататък. Ако дадеш искрен отговор на този въпрос, причината ти, твоето защо, основата върху която полагаш абсолютно всичко, ще бъде много по-силна. И така мозъкът ти ще започне да се нуждае от това да тренираш всеки ден, от това да работиш върху бизнес, да медитираш и така нататък. Какъвто и да е навика, който искаш да добавиш към ежедневието си. Аз бях напълно наясно, че исках да изглеждам по-добре, за да мога да привлека дадено момиче. Започнах с тази нагласа, исках да изградя много по-добра физика, за да може дадено момиче да ме хареса. Но в крайна сметка не ме хареса, но пък ми даде достатъчно силна причина да започна да тренирам всеки ден и остана един страхотен навик до ден днешен, за което съм благодарен на тази мацка. Но да, бъди честен с отговора си, това ще накара мозъкът ти да се нуждае от нещо, което искаш да започнеш да правиш. И ще ти бъде много по-лесно да се придържаш към дадения навик и към дадения начин на живота. Да, надявам се да съм ти бил полезен. В описанието на клипа ще намериш линк за Discord сервер, който ще развивам и искам да събера колкото се може повече млади пичове, които са надъхани, да станат една по-добра версия на себе си, които искат да се променят по някакъв начин, било то да започнат да тренират, да изглеждат по-добре, да изкарат пари, каквото и да е, каквато и амбиция имате, влезте, ще се подкрепяме един друг, ще се държим отговорни, кой какво е свършил през деня, какво не е свършил, какво е трябвало да направи по-добре. Ще споделям ресурси с вас, неща, които съм помогнали на мен и които съм сигурен, че ще ви помогнат на вас. И да, надявам се да ти е харесал клипа и до скоро.